Добро утро! Днес, по-скоро вчера е била Мет галата и буквално станах преди няма и час. Гледах горе-долу да скипвам, ако ми излизат видеа за Мет галата, за да можем да ги рейтнем заедно. Важно нещо, не разбирам от мода. Знам някои марки, знам на мен какво ми харесва, така че това е моето мнение. Ако нещо на мен не ми харесва, на вас ви харесва, това е напълно окей. Но, викам, айде ще ги рейтнем. И да, единствените аутфити, които съм видяла, бяха на Ким Кардашиан и дъщеря и Норд. И също така ми излезе някакво видео на Джиджи Хадид с някаква златна рокля. Това са единствените аутфити, които без да исках видях и даже не съм вникнала в всъщност аутфитите им да разбера харесват ли ми или не. Така че сега си взимам телефона и честно казвам не знам къде е най-доброто място, където да ги видя. Предполагам, просто отивам в Instagram и ще напиша Met Gala и ще вляза в профила. Окей, starting off strong. Съседите сега ли решиха да правят ремонт? Това не е реално. Това не е реално. Окей. Starting off strong, Риана. Така, чакайте малко. Nevermind, дайте да видим каква е темата. Super fine tailoring black style. Окей. Това има логика. Защото аутфита и без контекст. Не знам. Тя бременна ли е? Сега не искам да съм груба и... Да. She's pregnant again, congratulations. Окей, не знаех, честито. Не знам. Полата... Знам, че може би е creative. А какво това нещо отзаде? Не знам. И тая шапка... I guess... Мисля, по темата е... Но... Какво е това нещо отзаде? Мое мнение... 4 от 10. Next up... Joey King. Не я харесвам. Между другото... Самото зелено сако и панталона много ми харесват. Не знам какви са тия неща, които висят. Не знам какво трябва да са. Но като цяло ми харесва. Това отдолу, ризата, не знам защо и е буквално до тука. Мисля, може би ако просто беше отрязано и ако цвета на папионката беше различно, защото айде, разбирам ризата, която е черно-бяла на квадратчета. Мисля, окей, с зеленото и колана ми харесва. Но тази вратовръзка какво прави? Защо? Добре, това не е толкова зле. Или... Не знам. Ризата и вратовръзката ми дава просто... В смисъл, нали знаете клоуните как се обличат. Не искам да съм груба, ама... 5 от 10. Мисъл, малко по-добре. Джей Болвин. Не го знам. Не ме съдете. Харесва ми... Като цяло харесваме. Харесваме мъжете на Мет галата. Им е супер елементарно, защото си слагат едно сако и това е. Но той поне е избрал нещо различно от черно сако, защото съм сигурна, че след малко като разгледаме другите мъжки визии, половината са с еднакви аутфити, просто си ги изкарали от гардероба. Така че му давам точки за това. Цветовете много ми харесват. Харесва ми папионката как е по... Мисля, розово, което е по-лъскаво. Лъскаво розово. Шапката, главният цвят на шапката ме дразни, защото не е същото розово като сакото и панталона. Ако шапката не беше там, ще е по-добре. Или ако беше друга шапка. Но иначе като цяло мисля, че е окей. На това му давам 6 от 10. Така, next up, Кайли Дженър. Кайли Дженър. Ох, не знам, аз ли не разбирам. Това имам чувството, че даже не е много по темата. Не знам, не ми харесва. Не ми харесва.
Не знам какво не ми харесва. Не ми харесва. Може би, не знам това корсет ли е, или частта, която е на корема. Това малко е някакво какво се случва. Не знам, тук нямам особена причина. Защо не ми харесва? Просто не ми харесва. 6 от 10. Ако Cardi B, това много ми харесва. Това много ми харесва. Пак зеленото. Не знам, аз много харесвам зелено. Обаче, просто е яко. Чакайте сега, това какво е? То е хем панталон, хем горнище. Добре, малко не мога да разбера, защото всичко е един цвят. Но много ми харесва. Малко дава Forest vibe, което мисля, че е много по темата. И какво е? Каква е тази брошка тук? Не мога да разбера и тя какво е. Може би аз просто не разбирам нищо от мода. Но това ми харесва повече и това му давам 8 от 10. Ето я Ким Кардашиан. You know what? Това е по-добре от Кайли. Това е по-добре от Кайли. Със сигурност. Много ме дразни, когато си слагат шапка и шапката им закрива. Мисля, знам, че това е стила на шапката. Но на мен не ми харесва. Защото трябва да си вдигнеш така главата, че да ме видиш. Крейзи. Бижутата много ми харесват. Не знам. Има нещо, което виси, перлички. 6,5 от 10. Ох, сега тази, не знам как да я кажа името. Чапел, Рон, Чапел. You get it. И нея не я харесвам. Аутфита, като цяло нещо, което тя би носила. Даже мисля, че тя би сложила по принцип нещо по-екстравагантно, но добре, но не вау, не нищо особено. Може би ако просто самия стил на панталона или на сакото беше по-различно, ще повече да ми хареса. Пак 6. Пак 6 от 10. Нищо специално. Хейли Бибър. Гърл, какво? Виждате ли това, което аз виждам в момента? That's crazy. Мъжачката си е сложила чорапогашник. Аз даже не виждам и панталонки да има. Мъжачката си е сложила чорапогашника. Сложила си е сакото, което мога и аз да извадя от гардероба ми в момента. И си го е закопчала. И си е сложила, пуснала си е косата, сложила си е обичка. Сложила си така грим. Мисля, аз знам, че има и гердан. Добре, има гердан поне. Но това е супер бейсик. Смисъл, как ще отидеш на Мед галата? На Мед галата, на която, между другото, доколкото разбрах, излизаме някакъв тикток, дето казва, че в момента е пълно с американски инфлуенсъри, което... Какво? Мисъл, don't get me wrong. И ако мен ме извикат на Мед галата, я ще отида. Обаче, ако отида, ще направя нещата като хората, няма да се излагаме. Какво е това? Хейли Бибър има супер много пари, нали? Толкова си харесва Джастин. Мисъл... И той има пари. Нямате пари за един хубав аутфит ли? Не мога да разбера. Знам, че си майка, ама... Какво? Не. Изглежда добре. Тя по принцип ходи изчистено, clean girl, естетик и така нататък. Но, като сме на Мед галата, мисля, че можем малко повече. Иначе изглежда много добре. Но това ме дразни. Как ще отидеш на Мед галата и просто се сложи чорапогашника и сакото. Даже панталон няма. На това му давам 6 от 10 пак. Защото не смятам, че е нормално да служат Chapel Roan над нея. Но... You can do better. Оп, Kendall Jenner. Горнището ми харесва. Харесват ми герданите. Според мен е много важно, защото някои просто тук цялото им е отворено и нямат гердани, е супер грозно. Да, харесват ми бижутата. Горнището ми харесва. Интересно и точно това имах предвид с на Chapel Roan. В смисъл, може самия стил да е по-различен, нали? Харесва ми обаче долнището нещо... Не знам... Имам чувството, че за нейното тяло не е окей. Нали знаете, че за различните тела има различни видове дрехи, които седят добре. Ами според мен това за нейното тяло не седи добре. Защото горната част е надигната и после долу е впито.
и просто седи странно. О, хора, не мога да дам повече от 6 от 10, в смисъл. Пак 6 от 10, аз не мога. Не мога. До сега на нищо не съм давала повече от... Коя е тази? Розалия. Розалия. Се тая. Girl, какво се случва? Приличаш на статуя. 3 от 10. Никол Кидмен. Ами това е сладко, но точно това говорех. Защо не си сложи гердан? Защо не си сложи нещо тук? Защо е празно? Майко, това ме изнервя. Ох, и тия хора са фрашкани с пари. И сигурно имат 30 бижута. Пак, мисля, аз тук виждам само 2 снимки, но пак имам чувство, че това не е направено за нейното тяло. 4 от 10. Няма да рейтвам всички. Charli XCX. My Queen. Окей, това защо изяжда? Мисъл, малко ми е странно, но пък е точно нейн стил. Точно нея е. Но защо е погащи? Не мога. Чакайте. Ами сега би трябвало по-малко да се чува. Може би... Да, не знам, и бутушите не ми харесват колко са дълги, но я разбирам защо би ги сложила след като е погащи. И всъщност темата, нали, в смисъл съвпада с темата. Така че не е нещо... Да, има пера, харесва ми. Горнището много ми харесва. Тук около ушите не знам много какво се случва с тези пера. Няма да коментирам, но долната част... Не знам, според мен може би с някакви къси шорти или нещо ще е много по-добре. Чакайте, че ми падне батерията на камерата. Пак съм аз. Взех си малка почивка, докато ми се заради моя камерата. И разгледах също няколко, но не съм влизала в пълен детайл. Та, нека продължим. Няма да рейтвам всички. Сега ще рейтвам хора, които аз и мисля, че и вие знаете, защото със сигурност не познавам всички хора оттам. Така, Джена Ортега. Отначало не го разбрах какво се случва, но ми хареса. И всъщност после прочетох един коментар и пишеше, че това всъщност са линейки, с които се мери, когато правиш дрехи, което мисля, че е супер креатив и седи много добре на нея. И ми харесва. Така че това 8 от 10. I love it. Тайла никога не мисля, но между роклята много ми харесва. Обаче, не знам това на метал ли е, какво е. Връхното не ми харесва. Много е дълго. Също така малко ми е скучно. Мисъл, не че нещо, обаче тази година, не знам, косата ми харесва. Нали, мисъл, разбирам защо тя може да си мисли, че това е по темата, но според мен това е тъпо. Не ми харесва. Sorry, Тайла. Така само не ми харесва. 5 от 10. Тайла този път мисна. Sorry, girl. Така, кой тук не сме реднали? Шакира. Какво се случва, girl? В смисъл, това не е темата. Това не е темата. Не знам наистина. Мисля, темата не е Аврора. 2 от 10. Лаура Хариер. Не аз знам тази жена, но това изключително много ми харесва. I see the vision. В смисъл, може вие да не го виждате. Аз тази жена не я познавам. Аз никой не познавам, но в смисъл не я знам. Но това много ми харесва. You know what? 9,5 от 10. Даже не е 10 от 10. Просто аз виждам визията. Много ми харесва. Кейти Пери, това изненадващо също много ми харесва. Сега почвам малко по-позитивно, но пак по темата е, обаче някак си е вкарала и нейн стил и това е лъскаво, не знам, кожано или какво е. Много ми харесва. Мисля, пак го разчупваш, но пак е по темата. Много ми харесва. 8,5 от 10. Лана Дел Рей. I love you, girl. Но какво за Бога се случва? Как това е по темата? Второ, супер грозно е. 2 от 10. Коя е тази? Джоди Търнър Смит. Не, аз знам. Ким ми харесва. 4 от 10. Майли Сайрас. Какво се случва? Какво се случва? Какво е това? Защо косата ти е така? Това изобщо не е за твоето тяло. Много е грозно. 2 от 10. Не знам какво си е мислила.
Луис Патриш, не го знам, но това е точно това, което се опитвах да обясня преди малко. Взел го от гардероба си. Даже няма да коментирам. Bigfoot. Коя е тази? Защо се казва голямата стъпка? Whatever. Но аз лично не виждам как това е по темата. Чакай! Добре, тя не се казва голямата стъпка. Защото се отворих коментарите. Окей, това е някаква драма, която аз не разбирам. Няма да коментирам. Сабрина Карпентър. Сабрина Карпентър. Моята жена. Обожавам я. Това е брутално 10 от 10. Окей, 10 от 10. И малко ме дразни. Може би ако имаш само единствено нещо. Много се голи краката. Ако имаше чорапогашник, може би ще е една идея по-добре. Но иначе много ми харесва и е нейн стил. Но разбирам защо, примерно, тя не е с панталон, нали. Другите, в смисъл явно, не знам, нещо са им казали, по-добре да не носете панталон, защото половината са без панталони и са погащи. Но не знам дали е байас, но за Сабрина разбирам, защото буквално ако и гледате, ако сте виждали аутфитите за концертите, това е толкова добър начин тя да съчетае хем нейн стил, хем темата. Но може би ако имаше чорапогашник. Да, буквално същия лъскав чорапогашник, с който е на турнето, щеше да изяжда. Добре, значи не е 10 от 10, 9,5. Sorry girl, но наистина този чорапогашник щеше да изяде. Но иначе е супер яка. Просто смятам, че с чорапогашника ще е по-добре. Мое мнение. Дуа Липа, какво се случва? Дуа Липа, какво? Не. Коментарите тук са позитивни, ама на мен не ми харесва. Не ми харесва. Джиджи Хадид, защото нали ви казах, че по-рано ми излезе. Така, като я гледам, значи златното е нейният цвят, това го знаем. Много и отива. Роклята е направена за нея. Добре изглежда роклята, но аз лично просто не можех да разбера как това е по темата, но отворих коментарите и хората обясняват, че това е някакъв референс за африканска кралица, не знам, не разбирам. Не ме съдете, но хората казват, че е по темата. Така че аз ще им повярвам и ще й дам 9 от 10. Просто защото, може би, трябваше да има повече гривни, повече аксесуари, но иначе всичко друго ми харесва. Зендая, I see it. Харесва ми. Хората май малко се правят, защото има някакво меме с Зендая с черна шапка. И сега казват, че е white-washnала шапката. Тая, на мен много ми харесва. I See The Vision. Това е точно за нея. Брутално. Обожавам я. Така че това бих му дала също 9 от 10. Много ми харесва. Сидни Суини. Не виждам как това е по темата. Косата не ми харесва. Не ми харесва. 4 от 10. О, чакайте. Не. Помислях, че това е Ариана Гранде. Ариана Гранде отиде ли на Met? Ема Чембърлин. По темата е. Но този гол гръб стила, просто начинът по който е направено това нещо, което даже не мога да разбера рокля ли е, какво е. Изобщо не ми харесва. Да, по темата е. И очилата, и всичко, в смисъл, по темата е, но не ми харесва. 4 girl. I'm sorry. Буквално израснах с нея. Това... помислих, че е Мишел Обама. Never mind. Anne Hathaway. Очаквах повече от нея, след като буквално играеше в... как беше? The Devil Wears Prada. И буквално първият коментар е Миранда would not be impressed. For real. 3 от 10. Не ми харесва. Роклята, в смисъл плата особено. Кой друг не сме рейтнали? Лизо я виждам, но няма да я коментирам. Кендъл казахме. Кендъл Хейли боринг. Кайли... Коментарите между другото за Кайли са доста позитивни, но на мен просто не ми харесва много basic, така че няма да си връщам думите назад. Мисля, че ги минахме всичките. Така, значи на първо място със сигурност ми е Сабрина Карпентър.
Просто много ми харесва, направено за нейното тяло, разбирате ли? Много ме дразни, когато дизайнерите или... Защото тия дрехи ги правят за тях. В повечето пъти. Не ги правят по тялото. Всеки има различно тяло, торсото на някой е по-дълго, нали, всичко е... Всеки има различно тяло. И мразя, когато някой носи нещо, което не е направено за неговото тяло. Обаче Сабрина Карпентър, това е точно за нейното тяло. Обожавам, пак казвам, може би с чоропогашник би изглеждал по-добре, но това е лично мое мнение. Иначе смятам, че изяжда. По темата е, тя ми е на първо място със сигурност. След нея ще сложа Лаура Хариер. Не я знам, но мисля, че е брутално. Разбирате ли? Брутално. Даже смятам, че ако примерно не бях толкова запозната с Сабрина, ще да сложа нея на първо място. Но Сабрина, Лаура и дайте да сложим някой на трето място. Аз горе-долу забравих вече кой съм рейтнала, но... Цяло Джейна Ортега много ми харесва и е много креатив. Да, слагам Джейна Ортега на трето място. Това е, хора. Това беше Мит Галата. Цяло съм много disappointed. Смятам, че ако си достатъчно известен да те поканят на Мит Галата, имаш парите. Имаш парите. И те сигурно някои ги спонсорират дадени брандове. И някакво не смятам, че няма да може да си кажеш мнението, някакво това не ми харесва. Не знам. Между другото, тази година много повече хора спазиха темата. Защото миналата година беше ужасно, темата им беше прекрасна. И аз ако бях там, майко! Но те не си спазиха темата. Но тази година, според мен, са си взели полука. И всички бяха по някакъв начин в темата. Не всички, повечето. Но не знам, много бейсик. Особено от Кендъл и Хейли. Мисля, знам, че са и така. Обаче, мисля да си кажете някакво... Дай да си извадим нещо от гардероба и да отидем. Мисля, извинявай много. Със сигурност си била по-добре облечена на някой ресторант. Особено Кендъл Дженър. В смисъл, 100% когато си била с Хари Стайлс и сте ходили някъде, си била по-добре облечена, отколкото на Мет Галата тази година. Така че, don't even talk to me. И да, това беше Мет Галата 25-та. Не съм доволна. Не съм доволна. Съдя ли ги в момента, докато си седя в нощницата и в анцуга в стаята ми. Като сигурно аутфита на един от там струва повече от цялата ми къща. Да. Но това е живота. Кажете ми вие долу в коментарите какво мислите. Кой ви хареса най-много? Харесват ли ви такива видеа? Не знам, аз просто се събудих и усетих, че искам да го снимам и да си кажа ненужното мнение. И си го казвах. Това е, хора. Не забравяйте да се абонирате за канала, ако искате повече такива видеа. Обичам ви! Чао, чао!